Здравейте! За днес съм ви приготвил няколко ми доста интересни факти и искам да ви ги кажа. Само да предупредя, че ако с някой друг блогър ги е казвал тези, много съжалявам, просто търсих възможни най-много и гледах да не се съвпадат с... Понеже аз не мога да знам всички блогъри на кои факти са казвали, така че да знаете. Средно мъж прекарва 3100 часа в бръснене в живота си. На 21 юни 1983 година е била измерена най-ниската температура. Минус 89,2 градуса по Целсий. Денят не се състои точно 24 часа. Действителност е 23 часа, 56 минути и 4 секунди. Това е времето, за което Земята обикаля около своята ос. В щата Кентъки е противозаконно да си носиш сладолед в задния джоб. Не му разбирам смисъла на това. Охлюв може да спи в продължение на 3 години. Да може да бъде така. Около 75% от населението на Земята се къпе, започвайки от главата надолу. Средно човек сменя между 50 и 100 косама на ден. Въпросът е къде отиват тези косами. Такси се изписва по един и същи начин на английски, френски, немски, шведски и португалски. Окото на щрауса е по-голямо от мозъка му. Делфините спят с едно отворено око. Да, това бях чувала някъде, че делфинът спи с едно отворено око, за да може да наблюдава наоколо, а пък после си сменя реда, затваря другото и ще отваря това. 17 часа безсъние са равни на 0,05 промила алкохол в кръвта. Демек, че вие ще сте в същото състояние, все едно сте пили алкохол.